Влизайте вие навътре, мен няма да мъжете, не го гледате. Така че, това е странно, защото имаме хоризонтална ерозия, която се получава от въздуха, който вдига вятъра, който вдига пясъка и като абразив наранява тялото на свинца. Обаче, през последните 2000 години свинцът, може да се види това и в интернет, в стари литографии, на практика тялото му е било засипано с пясък, а само главата се е виждала. Така че главата винаги е била изложена на атмосферните влияния, като тялото е било защитено от пясъка. Обаче в ерозията виждаме точно обратния ефект, че тялото е по-набръздено, а главата е много по-добре запазена. А става дума за един единствен камък. То си е този тип варовик, това е монолит. Това дава възможност за една нова теория, на 15-20 години, че началото Сфинкса е бил статуя изцяло на лъв и е построена в много древни времена от пирамидите. Но в последствие Хефрен извага своя образ върху главата на лъва и затова тя е по-нова, по-добре обработена и по-запазена. И когато аз да препоръчам да отидете нагоре към задната част на Сфинкса, тук му е добре облицовано с каменни. Да, и после, може би, такава е теорията. Носа на Сфинкса го няма. От много книги може да прочетете за Наполеон и неговите войнички са стреляли с оръжията си по лицето. Няма логика, защото французите идват тук да преоткрият тази история, не да я унищожават. По всяка вероятност, първите християни или мусулмани са изкъртили умишлено носа, защото от край време са високо вдигнати едно с символ на гордост и за да осквернят стария езически паметник. Самата глава не се разменна към тялото, малко по-малко. Има логика това едно време да е било лъвска глава, а с семейския време да е извън. Не, по-дребни. Ама ти се прати, не тя бе. А свободни ли сме вече? Караме? Там